Шесте държавни горски предприятия в страната ще осигурят необходимото количество дървесина за отоплителния сезон, въпреки повишеното търсене през тази година. Това беше докладвано от директорите им във връзка с процеса по снабдяване на населението. От страна на Министерството и горските предприятия е създадена своевременна организация за регулярното предоставяне на дърва за огрев на физически лица за лични нужди. Министър Бозуков апелира гражданите да се снабдяват само с законно добити дърва за огрев. Той уточни, че при купуването им трябва да се проверява за наличието на маркировка, ако купувачът задължително да изсича и да съхранява оригинала на превозния билет, с който са доставени. Директорите на държавните горски предприятия припомниха, че определените за 2021 количества дърва за директни продажби на физически лица по списъци от кметства надхвърлят 1 милион пространствени кубични метра, една трета от които са предвидени за продажба като стояща дървесина, останалото количество от 675 хиляди пространствени кубични метра като добити от горски склад. Тази годишното количество е над отчетеното за предходната година, с което се гарантира задоволяване на търсенето. Въпреки повишеното търсене, цените на дървата са сходни с миналогодишните.